Тази сутрин продължава с още актуални теми. Силна буря с градушка удари вчера Силистра и Дулово. Падналите ледени късове нанесоха сериозни щети, но тази тема, разбира се, ще обсъдим малко по-късно в предаването с детайли за щетите и за това, което се случи там. Сега обаче една история, разговор за доброто, за надеждата и за победата над болестта. Преди дни в социалните мрежи бившият футболист Стойко Сакалиев емоционално написа за дъщеря си, която страдаше от онкологично заболяване. Чаках дълго, мълчаливо и с надежда този дългоочакван ден. Денят, в който ще ви кажа, тя е здрава. Стойко Сакалиев е при нас в студиото. Здравейте! Здравейте, добро утро на вас и на нашите зрители. Много добра новина. Как я научихте всъщност? Първо искам да благодаря на всички хора, които бяха съпечастни с тази кауза. Защото без тяхната подкрепа нямаше да стигне до това Люби да оздравее. Новата пуч е разбрах още в самото начало, преди 10 седмици, но исках просто да мине въпросния скенер, който беше преди няколко дена, за да може да бъдем сигурни в това, което се е случило. Тя беше в Англия с майка си. Обадихме се по телефона и казаха, че всичко е наред. Вече е изчистена и сега остава във времето профилактични прегледи, които трябва да се правят. Как извървяхте този път? В вашия емоционален пост във Фейсбук прочетох, че това е най-трудният момент в живота ви. Много трудно беше, никой няма да забравя деня, в който научих, че тя е болна. Това беше в 4 сутринта. Не можех да го асимилирам толкова бързо, но човек трябва да приема реалността така, каквато е, да се бори и да продължава напреде. В случая тя постъпи по същия начин, както аз, както нейната майка, уверено, устремено, с много кураж, с много енергия, с много сила, с много разговори. Стигнахме до победа, както се казва, и бих казал, че тя е едно изключително силно дете, което се пребори с тази тежка болест. Вие много добре знаете и като човек, който е бил на футболния терен, че победата трудно се постига. Всъщност този път на какво ви научи? И малко по-подробно наистина, какво видяхте по този път? Защото от друга страна много хора минават в момента, вървят по него и със сигурност ще бъдете полезен с това, което може да им кажете. Повече вяра, повече търпимост, повече позитивни мисли, да не се предават, да върват напред. Във всеки един момент, когато имат възможност да разговарят с детето си, с човека до себе си, да му дават нужния кураж. И дори в най-трудния момент, когато надеждата бяга, да не позволяваш тя да изчезне от тебе. Трябва да си максимално концентриран и да вярваш, че всичко е възможно и всичко може да се случи с вяра. За мен един човек, за да преодолее каквото и да било, особено тежки болести, основната цел е да вярваш. Вярата крепи тялото, крепи духа и дава тази нотка надежда, в която всеки един човек, когато я хване, я държи до край. И за мен беше това много важно, не само за мен, за Люби, за майки, за моето семейство, за хората около мен, които помагаха точно тази надежда. И в този ред на мисли човек никога не трябва да се предава. Винаги трябва да бъде до край. Да зари пътя до край. Да, има трудни моменти, но ти пак трябва да ставаш и да се бориш. Нека да разкажем всъщност повече за това, което тя имаше като заболяване. Доколкото знам, преди години още е започнал. Не, тя замина да учи в Южна Корея и там установиха, че има рак. Но имаше една такава, бих казал, случайност, защото диагнозата, която беше поставена в Южна Корея, беше грешна. Беше сарком, това е много тежък вид рак на костите и на меките тъкани. И след пристигането в Англия, тогава решиха лекарите там да направят
повторен преглед и се оказа, че има рак на бъбрика, който беше отстранен в Южна Корея. И така започна нейното лечение. Имаше разсейки в белия дроб, имаше разсейки в стомаха. И благодарение на професионалистите в тази болница, на всички тези лекари, успяха да изчистят и тя в момента да е здрава. Тук искам да благодаря на Стелян Петров, с който дълго години играхме заедно в футбол, познаваме се, който така ме насочи и към тази болница, която люби се, която се лекува. И така мина този целият процес. Вие самия губихте ли, казахте за надежда, че е много важно, но имаше ли моменти, в които наистина мислехте, сте си мислили поне за малко, дори че няма как да продължите напред? Още повече спомня си, че събирахте средства, наложи се да събирате средства. Да. Нормално е. Всеки един човек в подобна ситуация му минават всякакви мисли през главата. Но аз стараех така да ги отстрана, макар че те в самото начало доста силно навлизаха и имаше една борба с мене, която така беше доста трудна, но я преодолях. Да, имаше средства, които трябваше да се съберат. Те се събраха за по-малко от 24 часа. Значи леко и надвишиха сумата. И аз бях казал, че когато всичко приключи, тези средства ще бъдат пренасочени към друго дете, което има нужда от подобно лечение. И аз това го направих. Още не съм го бил в социалната си мрежа, но аз го казвам тук пред вашата аудитория. Преведах сума пари на едно дете, което е със сарком, казва се Радост. И тази битка при нея ще бъде доста по-тежка, защото при нея ситуация е много по-сериозна. Но аз вярвам, че тя ще оздравее. Откъде е Радост? Може ли няколко, т.е. повече подробности за нея да ми кажете? За Радост съвсем случайно попаднах, по-точно моята сестра ми изпрати един пост на едно дете. Не я познавам лично, разговарях с жената, която отговаря за финансирането за нейното оздравяване. Нейните родители, майка и баща са в Турция, в американската клиника. Лечението е доста тежко, доста сериозно и доколкото разбрах и получих така информация, ще бъде около година, две, три, може и повече. Но с средствата и с помощта на хората, мисля, че тя също ще се оправи, ще оздравее. Тук споменавате отново чуждестранна болница и във вашия случай също в Лондон. Да. Защо не се спряхте на българското здравеопазване? Така, научихте ли някакви уроци също по този път, така, в сблъсъка ви с реалността у нас? Тук темата е малко по-обширна за нашето здравеопазване. Повечето по-добрите специалисти, включително и българи, повечето работят в други държави. Ние още не може би не сме на това ниво, от което може би ние самите като общност, като граждани имаме нужда. И затова аз предпочетох болница, в която знам, че вниманието, отношението, медикаментите, всичко ще бъде на ниво. И повярвайте ми, аз като бях там, когато имах възможност да бъда там при нея, условията са просто великолепни, бих казал. Хубава болница няма, но един човек, за да бъде, за да оздравее, трябва да има и нужните условия, за да може да бъде здрав. Тя къде се намира в момента, Любомира? И какво ви казва, след като, доколкото разбирам, преди две седмици всичко вече да, е станало да, ясно? Да. Какво споделя? Знаете ли, тя също доста позитивен човек и в самото начало, малко ще върна назад, самото начало, така, тя не прие толкова така сериозно тази болест. Вече когато се сблъска с реалността, с терапиите в болница, тогава така леко духовно така беше паднала, но тя се бореше и сега в момента тя е изключително щастлива, прави любимите си неща, танцува, събира се с приятели, да, образованието остава малко на заден план, но за това, което сме си говорили с нея, за да се върнеш пак там, в Корея, да учиш и да се преживява всичко това, това означава, че имаш много силен дух и желание да пребориш всичко останало. И това е нещо, което тя иска да си осъществи като мечта.
да приключи тази година и до година отново да се върнем в Южна Корея, да може да се върши образованието. Вашия извод от всичко това, което преживяхте, вашата така лична равносметка, урок, който изваждате от там, какъв? Че човек винаги трябва да вярва и никога да не се предава. Да бъде силен, да бъде обединен с хората около него и най-вече да дава любов. Когато има любов, всичко се постига. Много ви благодаря за този разговор. Със сигурност много хора ви гледат в момента, хора, които преживяват вероятно това, през което и вие преминахте. Да, в такъв разговор, кратък, нали, доста неща остават така в страни, които може би няма да мога да изкажа, но сега се сещам за това, че искам да благодаря отново на всички хора, лекари, приятели, на моето семейство, хората до мене, съпругата, за това, че в този труден момент са били до мене и са ме подкрепили. Благодаря ви. Пожелаваме здраве. Благодаря на вас, на вашето семейство, разбира се, и на нашите зрители.